Добър ден, уважаеми съграждани! Намираме се в предизборното студио. Както ви обещах в първото видео, ще ви представим точките от нашата програма. За всяка от точките ще разговаряме с хора, които са компетентни в тази област. Днес мой гост е Кристиян Николов, с който ще разговаряме за спорта в община Годеч. Спорта, който по-скоро напоследък не се случва в община Годеч. Ще говорим за алтернативите при младите в областта на спорта и съответно ще ви изчета точката, която касае спорта от нашата програма и какви конкретни мерки предвиждаме, за да започнат да се случват нещата в тази посока. Кристиян Николов го познавате, от дълги години се занимава с спорт. Още като ученик в средния курс играеше футбол, след това започна с тенис на корт. Последното, с което се занимава, това е бадминтона, като помощник треньор. Имаме вече доста успехи в бадминтона. Така че, Кристияне, според теб, какво е състоянието на спорта в община Годеч и защо виждаме все по-малко млади хора в спортната зала и на терена? Здравейте, лично за мен, по мои наблюдения, понеже аз, както каза господин Младенов, от доста време съм в тези спортните среди във града. Тренирал съм и футбол, и тенис на корт. И това, което виждам в последните 8 години и може би още по-силно, то се задълбочава в последните 4, е, че като цяло спорта сред младите е доста пренебрегнат, оставен доста на заден план и никой не се интересува буквално от него. Има малцина ентусиасти в града, които поддържат този спорт въобще още да съществува, защото ако и нямаше тях, нямаше въобще да има никакъв спорт. Ако зависеше от общината, така да го кажем. Доколкото знам, бюджета на общината по отношение на спорта е по-лош от скромен. Доколкото знам, защото никой не ми дава информация конкретна, но доколкото знам, около 15 000 са парите за спорт за цялата година. Да, 15 000 лева за спорт в община Годеч. Тези пари, всеки, който се занимава примерно с футбол, може да знае какви има такси около мачове, всички транспорт, свързани екипировка и така нататък. Абсолютно всеки един спорт е така. И тези 15 000 за една цяла община, ако има перспектива да развива спорт, няма докъде да стигне с тези пари. Добре, а защо спорта е... Аз задавам риторичен въпрос, то е ясно, но все пак нека да чуят и съгражданите. Защо спорта е толкова важен за младите, основно за учениците? Лично според мен спорта е, да не кажа най-важното нещо, за мен е най-важното, но едно от най-важните неща. Спорт изгражда характера на младите хора, изгражда дисциплина, изгражда физическо здраве, физически умения и още много социални умения и какво ли още не. И спорта, както казах хората, спорта е здрав ум, здраво тяло и така нататък. Ти завърши наскоро, все пак сравнително скоро завърши гимназия. Мислиш ли, че по някакъв начин, чрез спорт, може да се стига и до превенция в областта на агресията в училище, която сме свидетели, че се разраства все повече? Мислиш ли, че осмисленето на свободното време на учениците чрез спорт може да повлияе на тези разрушителни процеси, които в момента върват в нашите училища? Определено да. Най-малкото, като имаш с какво да се занимаваш, примерно да отидеш на тренировка, да се подготвяш за дадено състезание и така нататък, ума не ти е ангажиран от това да мислиш някакви глупости или да насочваш енергията си към нещо, което не е правилно. Ти цялата си енергия насочваш към това, което ти е интересно, това, което правиш в случая спорта. А не да ровиш телефона по цял ден. Да. Според теб, какво конкретно трябва да се направи, освен увеличаването на средствата за спорта, какво конкретно може да се направи, за да се вдигне тази активност и при подрастващите, а защо не и като цяло в населението? То реално нещата, които са нужни, за да има спорт в даден град, то това са на първо място са условията. За условията можем да кажем, че имаме една зала, която си е хубава зала, в нея може да се развият доста видове спорт. Въпросът е, че от тези доста видове почти никой не се развива. Условията, другото нещо,
компетентни хора, които да се занимават с този спорт, именно треньорите. Всъщност ние така оформихме и програмата, сега може би момента да изчетем. Създаване на условия за развитие на различни видове спорт с цел оздравяване на населението. Включване в програмата спорт за всички. Достатъчно средства за финансиране на спортните клубове и осигуряване на треньори и инструктори по всеки вид спорт, който започнем да развиваме на територията на общината. Освен това, системни усилия, ето това, за което говорихме преди малко, системни усилия за осмислене на свободното време на учениците, съответно чрез спортни дейности. И тук имаше едно предложение, което всички единодушно го гласувахме. Аз съм нарекал Годеч градът без памет, защото много от значимите личности, значимите събития, които сме имали през годините, по-скоро са забравени, отколкото да служат като добър пример. Но тук излезе една идея спонтанно да направим и музей на спорта. И едно абсолютно предизвикателство, което също приехме единодушно и след като го изговорихме, се оказа, че не е невъзможно да се направи, а това е изграждане на закрит плувен басейн. Когато го обсъдихме, това всички кандидати в листите за общински съветници, наистина звучеше много абсурдно, но след няколко конкретни разговора се оказа, че това не е толкова невъзможно. Да, относно това, каквато е една от целите в нашата програма, е изграждането на закрит плувен басейн. Много хора, може би, тук ще питат всичко ли е наред, всичко друго е наред, за да стигнем до това да изграждаме, да правим басейн. Ами, какво може да кажа аз на тези хора, че плуването като цяло, като спорт, всички знаем, че това е най-комплексният спорт. Той развива абсолютно всички мускули в тялото. Относно идеята, която имаме, алтернативата на гражданите за изграждането на плувен басейн, която е една от целите поставена в нашата програма, може би много хора ще кажат, че дали всичко друго ни е наред, всичко ни е направено, да мислим за още спортни зали и басейн, както е в случая. Според мен лично плуването цяло като спорт е най-комплексният спорт и не само според мен. И е важно да има още нещо, което да накара младите да останат тук с нещо да занимават. И относно парите за този басейн, както казахме, 15 000 лева, около 15 000 лева е бюджетът на година за всички спорта. Разделено на 12 месеца, сумата е повече от смешна. Това са там по 1000 и колко лева се падат на месец, които са абсолютно недостатъчни за каквото и да било. Не може да се наеме нито инструктор, нито треньор, нито да се обезпечи материално всеки един от тези клубове. Единствено създават дрязги между отделните спортове. Те са недостатъчни дори за един клуб, а какво да говорим, ако има повече от един клуб. Защото с тези 1200 лева един футболен клуб нито може да си покрие съдийските такси, нито може да си покрие лекарските екипи, транспорти и така нататък. Като пример можем да дадем, че за една Заря или за една фолк певица се дават колкото бюджета на един клуб реално за 6 или 7 месеца. Без което спокойно може да минем, но без спорт не може да минем, но се харчат излишно едни пари, които спокойно могат да бъдат пренасочени или поне да има малко по-справедливо разпределение на парите за спорт от бюджета на общината, защото имам чувство, че спортът е задънен в последна глуха. И още едно нещо само за басейна, защото вероятно на много от хората, които ни гледат, ще помислят, че това е някаква еретична мисъл. Ние не искаме да правим и не обещаваме, че направим басейн с олимпийски размери. Говорим за басейн, който учениците да могат да изкарат един плувен курс. Онези, които се научат да плуват, не забравяйте, че, както каза Кристиян преди малко, плуването е спорта, който развива всички части на тялото. Той оформя тялото, защото сме свидетели в момента на изключителни деформации и всичко това ще бъде в цел оздравяване най-вече на подрастващите. Да не говорим вече за другите качества и ползи, свързани с травматизма от неумението да се плува, който травматизъм пълни статистиките всяка година
с такива печални вести, свързани с удавяни и така нататък. Но това, което искам да спомена още по отношение на спорта, да дадем конкретен пример с бадминтон. Да, точно това и аз си мислех. Можем да дадем пример от случка, която ни случи на нас двамата, като старши и помощник треньор на децата по бадминтон. Не знам дали сте чули, дали знаете, че в две възрастови групи нашите състезатели по бадминтон от училището станаха първо областни шампиони, след това и зонални шампиони, с което получиха право да участват на републиканско първенство по бадминтон. На републиканското първенство по бадминтон в едната възрастова група успяхме да се явим, в другата обаче, точно заради този бюджет, може би 15 000 лева, дали заради нещо друго, няма как да знаем, но се каза, че няма пари за транспорт и няма как децата да отидат да се опитат да станат шампиони на България. Като по-подробно и по-запознат господин Младенов, той може да ви каже. Да, случката беше такава, че по-голямата група, която е 8 и 10 клас, трябваше да замине във Варна на републикански състезания. Оказа се, че нито има средствата, нито има възможността да поемем поне разходите с пътуването. Значи всичко останало на състезателите е платено, всъщност от Министерството на образованието. Но ние трябваше единствено и само да закараме учениците до Варна. Беше им платени съответно и нощувките, и храната и така нататък. И се оказа, че Годеч е единственият град, който не можа да осигури средства, за да изпрати своите ученици на републикански състезания по бадминтон. Не знам каква е причината. Всъщност аз знам каква е причината, но недоумявам защо, когато особено се касае за спорта при подрастващите, има такова презрително отношение и никой не се зае, поне да попита от общината, тъй като там има комисия по образованието, което би трябвало да следи тези неща, да осигури средствата и тези ученици да отидат. Тук вече съвсем друг е въпросът, че за тези 5 години, откакто съществува клуба по бадминтон, той не е подпомогнат с едно изключение, когато се купиха ракети и перца преди около 2 години беше. Никога по никакъв начин не е заплащано нито на хората, които водят бадминтона, нито по някакъв друг начин е финансиран този спорт. Единствено ни канят, когато идва празника на града, може би за да могат да се отчитат дейността на комисии. И да се снимат. И да се снимат, да. Ами да, и аз тук ще задам един въпрос на в общината. Как след случилото се, като дойдат на тренировка тези деца, как аз да им кажа да продължават да тренират, да имат същата мотивация, която са имали преди това, като им е поради смешни пари и смешни причини им е взета възможността те да бъдат републикански шампиони. Не за друго, не става въпрос за 10 000, за 20 000 лева, буквално за смешни пари на фона на всичко друго, за което се дава. Може би една заряда си бяха спестили, така да се каже, можеше да отидат децата на състезание. Точно така. Сега за спорта ние ще продължим след малко разговора, вече в друга атмосфера, не тук в студиото. Ще бъдем на стадиона, където ще говорим допълнително с друг общински съветник от листата и там ще продължим с разискването на тези въпроси. Благодаря, Кристияне. Не забравяйте алтернативата на гражданите, бюлетина номер 69 и Кристиян. Преференция номер 109. Благодаря. Благодаря. До скоро. Преди малко ви обещахме, започва втората част на предаването за спорта. Пред вас е Коци Костадинов, действащ общински съветник и кандидат за общински съветник в изборите, които се проведат на 29 октомври от листата на алтернативата на гражданите с номер 69. Продължаваме да говорим за спорта и Коци, защо според тебе, преди малко поставих същия въпроси на Кристиян, защо не вървят нещата със спорта в нашата община? Добър ден на нашите съграждани.
Защо не върват нещата с спорта в нашия град? Тук е най-подходящото място да продължим разговора в тази насока, защото това е една прекрасна спортна база, която ние имахме, как да кажа, шестица от тотото да бъде изграден с средства от Европейския съюз. И аз много съжалявам за отношението, което настоящото ръководство на общината има към спорта като цяло. И може би отговора на твоя въпрос се корени именно в липсата на отношение и виждането, че спорта не е по-маловажна сфера от здравеопазването, от образованието и от всички други, които според много от хората, които имат мнение по този въпрос, са по-важни и спорта е по-маловажен. Според мен тук са основните причини, които в момента ръководството на общината няма желание да осигури най-напред необходимия мениджмънт за управлението на тази спортна база. За какво говоря? Става въпрос за това, че с заетост от 3 души в тази база, от които няма нито един човек, който реално да изпълнява дейност, която да подпомага развитието на масовия спорт и най-вече говоря детско-юношески спорт, защото всички други клубове на територията на общината, които се занимават с дейност при мъже, жени нямаме в момента, не са общински клубове, това държа да го подчертая. И всички по един или друг начин се стараят да осигурят организация и средства да осъществят тази дейност. Аз говоря за това, че би трябвало, според мен и според много други мои колеги, които са в Общинския съвет, по-настоящем сме се борили да бъдат отделени такива бройки в общината за треньори, които да подсигурят спортовете, които се вижда, че реално се развиват и които имат нужда от подпомагане. Значи, клубовете могат да помогнат в намирането на деятели, което никак не е лесно, но тези клубове, поради липса на средства, не могат да осигурят заплащането на една работна заплата на хората, а на днешно време без пари няма как да дойде нито един деятел. Това го много добре знаеме всички. Да, ние в нашата програма, ние представихме с Кристиян в първата част, в нашата програма сме засегнали точно този сегмент, липсата на заплащане за инструктори по различни видове спорт. И всъщност за това сме и заложили тази точка, за да променим коренно политиката по отношение на спорт. И то всякакви видове спорт. Не говорим само за тези, които дават емблемата на града, които са футбола. Говорим за всички видове спорт. Но като конкретна стъпка, какво може да се направи евентуално веднага след изборите, ако движението Алтернативата на гражданите спечели? Аз мисля, че, както казах, най-напред трябва да се помисли да бъде по друг начин организирана самата структура и дейност на тази спортна зала, за да тя бъде изпълнена с хора и фактически да си осъществи функциите, за които е построена. Аз не разделям спортовете и не омаловажавам нито един спорт. Даже бих се радвал, ако има и други спортове, които да бъдат организирани, да вземат своето участие в първенства. Но, пак казвам, към настоящия момент при този начин на управление не виждам това нещо как ще се случи. Ние сме разговаряли в нашата програма, както ти каза, сме заложили определени действия, с които това нещо ще бъде постигнато. Аз виждам от моята дългогодишна работа като общински съветник, че при добро желание могат да се намерят средства и те не са кой знае колко
големи като финансово изражение, за да бъде направено това. А пак казвам, че по този начин ние ще привлечеме много повече малки подрастващи към спорта и няма да има момент, в който да бъдат изпускани нашите таланти в много ранна възраст. Точно така. Някога имаше ученически спортни школи, макар и не с това име, но може да го възобновим на територията на общината. И вероятно ще спасим и много деца от леността, от скуката и от непрекъснатото стоене в телефоните, което в крайна сметка ги обездвижва и води до всички тези негативни неща, за които говорихме в първата част. Още две думи само. Залата очевидно през зимата особено се използва съвсем малко. Ние предлагаме и в програмата за енергийна ефективност, предлагаме решение и по въпроса с залата. И макар че ще говорим подробно по тази тема, две думи само по този въпрос. Какво може да се направи? Зимата залата да отоплена и евентуално да изпълнява функции. Лично аз съм предлагал такова решение от години и не само. Аз пак казвам от мислещите колеги за спорта в Общинския съвет. По отношение на възможността от изграждане на фотоволтаични мощности, които могат да покриват не само нуждите на спортната зала, било то от отопление, осветление, за което също така доста време се мъчихме. И мисля, че при това положение пълноценно залата би се използвала целогодишно и при зимния период, защото и ти много добре знаеш, че през зимния период ние спряхме да организираме мероприятия именно поради това, че нямаше осигуряване на нормални условия за осъществяване на тези мероприятия. Организирахме първите години доста силни зимни лиги, но последствие гостите нямаха желание да идват поради факта, че в мразовитото време без отопление е невъзможно. Аз знам много добре с бадминтона. Да, ние имаме решение в тази връзка. Успяхме да предложим да бъде изготвен проект за изграждане на фотоволтични мощности и мисля, че в нашата програма, което залагаме, ако хората на 29 октомври преценят, че искат тази промяна, има решение по този въпрос и аз мисля, че тук ще бъде мястото, където ще има още повече деца, усмихнати, родители и просто ще има едно ново бъдеще за спорта в града. Благодаря. Дано да случи. Искрено се надяваме. Номер 69, алтернативата на гражданите.